където и да отида, да издигам Неговото име. Идвали сме доста отдавна, може би има 7 или 8 години. Брат Фим, брат Фико, брат Ерол, семействата им. Много от хората не познавам, но всички сме едно пред Господа. Днешния ден искам да разкажа, че Бог е този, който наистина дава живот, че Бог е този, който отнема живот. Повярвала съм преди 18 години. Преди 18 години не познавахме Господа, бяхме хора от света с моя съпруг. Държеше заведение, вторични суровини, играеше с пари. По това време имах дъщеря на 2 годинки. И се боледуваше една такава несериозна кашлица. И аз се бех в болницата, се при личния доктор. На 31 август 2005 година тя навърши 2 годинки и ние правехме рожден ден, все едно ще правим сватба. Не е рожден ден на дете, което е на 2 години. Алелуя, Боже! Помажи ме, татко мой, допусни сърца, Исус. Мина този рожден ден, мина цялата олелия, която трябваше да мине. Отидахме при докторката и аз настоях, защото детето ми точно на 31 август едва го прекара. Един зелен цвят, диша едва, просто неспокойно. И вътре в себе си аз знаех, че не е една проста настинка. Отидах при докторката и с гарантия взех направление. Отидохме на София, преглеждат тя и казват, няма нищо сериозно. Съмнение за бронхит, дори не беше пневмония. Останахме в болницата, настаниха ни. И вечерта мина една докторка, която беше дежурна. Взе на дъщеря ми, казва се Радостина. Взе снимката и каза, това дете е с огромно сърце. Кой направи тази снимка? Това дете има сърце на възрастен човек. Тогава в този момент тя е луда, звъна на мъжа си, каза, мина тук някаква докторка, казва, че детето е с огромно сърце, но от този ден живота ми се преобърна. На другия ден сутринта назначиха втора снимка. Направиха на нова снимка. Оказа се, че дъщеря ми е с тежка миокардиопатия и сърцето й беше по-голямо от на баща й. Спешно ни закараха в друга болница, която е профилирана за сърдечно болни. Приеха ни там, доктор я гледа 4 часа, без никакво обяснение. Оставиха ни в болницата и моя живот се превърна в татък. Започнаха да откриват на детето ми болест след болест. Оказа се, че самото сърце беше загубила функцията да стрясва кръвта й. Лявата камера й беше огромна. Вследствие от сърдечната недостатъчност тя разви тежка дефицитна анемия. Пневмония, която наподобява вирус, все едно е спин. Дори съм забравила самите диагнози, защото доста години е било. Но в разстояние на 4 дни едно дете, което беше жизнено здраво, Радостина изпадна в това състояние, че нито се хранеше, нито ставаше, нито ходеше. Постоянно влизаха доктори при нея, преглеждаха я, влизаха, излизаха. Вследствие от сърдечната недостатъчност тя прекара мозъчен инсулт. Загуби лявата ръка, левия си крак. Лицето й се изкриви цялото в ляво. И откриваха болест след болест. Тогава не познавах Бог, нито знаех, че съществува сила, която може да ми помогне. В разстояние на 25 дена ние стояхме в болницата и откриваха болест след болест. Дори накрая не влизаха в стаята й, защото беше безмислено. Вливаха постоянно системи, лечението на ден беше 3500. Аз и моя съпруг не сме плащали никакво лечение. Но моя мъж постоянно носеше пари, чанти, даваше на докторите и казваше,
Имам пари, кажете как да помогна, с какво може да направи. Докторите казваха, че живота на твоето дете не може да купиш. Където и да отидеш, нейния край ще бъде фатален. Накрая свалиха всичко от нея, защото черен дроб, бял дроб, сърце, целият организъм на детето в разстояние на около 2 седмици беше се разрушил. Вследствие от всичко това, инсулта, който беше направила, получи парализа на левата си ръка и на кръче. Тогава моя мъж започна да събира вярващи хора, да се молят в нас. Доведе в болницата брати и сестри, които дойдоха да се помолят за детето ми. Аз бях буквално луд човек. Казвах, Господи, не съществуваш, след като искаш да отнемеш живота на моето дете. Какъв Бог? Представях си как я погребам, какъв малък съндък. Отивах на последния етаж на болницата, исках да се хвърля там. Защото ми казаха, където и да отидете, каквото и да направите. Такива деца живеят от 3 месеца до 3 години. А тя беше краен стадий на тази болест. Тогава моя съпруг дойде в болницата, доведе пастора, брати и сестри. Пастора се обърна с едни думи към мен и каза, момиче, трябва да приемеш Господа за свой личен спасител, не заради детето. Помислих си, Господи, той е луд ли? Какво ми интересува моята душа? Аз искам детето ми да оздравее, не разбирах. Помолиха се за Радостина, станаха и си тръгнаха. Аз влязох вътре в болницата. Погледнах детето си коленичи. Дори не знае как да се моля. Но казах, Господи, ако ти си жив и ако съществуваш, подари живота на моята дъщеря, за да те хваля до края на дните си, Боже мой. Мина се този ден, минах още няколко дни, не помня колко, но изписаха Радостина безнадежно. Казаха, вземете си детето, за да умре във вас. Подписахме се на този документ и аз казах, аз вярвам, че моето дете няма да умре. Тръгнахме си, прибрахме се. Започнаха всяка вечер да идват вярващи в домът ни. Имаше молитва в нас. Идваха хора, които въобще не познавахме, не знаехме и плачеха за моето дете. Тогава видях, че има сила, която наистина може да превърне там, където няма живот. Там, където човек е безсилен. Тогава наистина Господ се прослави в моя живот. Изписаха я с 13 вида лекарства по 3 пъти на ден, дете на 2 години да пие. Казаха ми, дори да оживее, тя ще ги пие до живот тези лекарства. Изписаха ни и ни казаха да се върнем след 1 месец на контролен преглед. Но те не ни очакваха да се върнем. Мина този месец, ние не спирахме да се събираме всяка вечер на молитва. Бог тогава направи наистина чудо, защото призова домът ми. Аз, моя съпруг, близки, познати, доста хора приеха Господа. Не се отказахме, където имаше църква, както съм сега на това място. Благодаря на Господа, че съм тук, защото знам, че не е напразно, че в днешния ден издигам Божието име. Където ни поканиха, ние ставахме и тръгвахме. Където ми кажеха да отида, аз ставах и отивах. Върнахме се след 1 месец в болницата и те, когато видяха, че Радостина е дошла, все едно беше дошла някаква холивудска звезда. Не очакваха детето да се върне живо, защото тя наистина, това беше краен стадий на самата болест. Прегледаха я, казаха, приберете се. Прибрахме се и не помня, но мисля, че след около 1 месец се отвори една малка църква в град Сливница. Ние сме в град Сливница, това е Софийско. Там Бог върши чудеса. 4 години дъщеря ми пиеше тези лекарства.
от 2006 до 2010. Всеки Божи ден по 3 пъти, 13 или 15 вида лекарства, но тя беше постоянно в същото състояние, вътрешно. Нямаше подобрение тези години, но външно детето изглеждаше добре. Аз благодаря на Господ, защото аз не спрях да казвам, че Бог ще я изцели съвършено. Благодаря на Господ, наистина Бог прави чудеса, Бог прави път там, където няма. Бог имаше план за нас да преобърне живота ни. Бог имаше план за нас наистина да осъзнаеме, че Бог е само този, който може да разреши всеки един проблем. Че Бог е този, който може да те обърне за секунда, колко ти да си горе на високото. Благодаря на Господа, Бог обърна всички мои сълзи в радост. Нямаше живот за нея. Но знаете ли, изминаха 18 години. И аз и днес казвам моето свидетелство. Моята дъщеря е бременна, чака бебе в днешния ден. На 5 месеца. Знам, че Бог ще се прослави в нея. Бог ги изцели съвършено. 2010 година спря всички лекарства. Докторката, която я преглеждаше, преглеждая, обърна си към. Не знам хора, но вие сте вечеряли с Господа. Тя по-човешки не можеше да си обясни какво е. Много трудности имах в живота си през тези всички години. А благодаря на Господ, че Бог е този, който ни помазва, че Бог е този, който ни помага да вдигнем кръста си. Искам да насърча всеки един от вас в днешния ден, защото наистина последни времена живееме. Всеки гледа себе си, всеки гледа собствения си живот. Една суета е натиснала хората, едно обезсърчение, едно затваряне. Няма я тази истинска любов между братя и сестри. Дори мога да кажа, че радостта е отнета от хората. Но знаете ли, Бог обича всеки един от вас. Бог е този, който може да ти даде радост, който може да те изцели. Какъвто и проблем да имаш в днешния ден, каквото и да е дошло до тебе. Бог е този, който намира изходен път. Благодаря на Господ за всяка моя сълза, защото я обърна в радост. След това Бог ми подари моя син. 2006 година, когато на 1 януари влезнах във водата, аз не вярвах въобще, че мога да имам син или че мога да имам дете второ, защото живота ми беше ад. Когато влезнах във водата, Бог проговори чрез един мой брат, благословена си, със син, който ще бъде белязан от мене. И наистина моя син се роди точно след 9 месеца и 2 дни. Има една бенка на устната си, казва се Давид. И Бог го употребява днес в хваление. Благодарна съм на Господ. Но не с нас, на друго место служи. Благодарна съм му за това, че мога днес да дойда, да споделя, да насърча братя и сестри, да се молим един за друг и наистина да издигаме Божията слава. Бъдете благословени!